Оперативният център ще управлява и наблюдава корабния трафик в морските пространства южно от нос Емине. Премиерът Бойко Борисов поздрави Бургас с новата придобивка и с нескрито удоволствие описа каква ще е съдбата на контрабандистите. Всичко това ще бъде и е. Поздрав към контрабандистите им изпраща. Тъй като вече корабите, които ходят в морето, застават един до друг и прехвърлят нафта и бензин или корабно гориво, ще бъдат добре наблюдавани и тук, и от тук директно възвенете по корупция в София. Идната събота брегови център ще бъде открит и в морската ни столица. Очаква се това да се случи в деня на Варна, 15 август. Кулата е разположена в Аспаруховия парк и ще насочва корабите северно от нос Емине, като ще обменя информация в реално време с бреговия център в Бургас. Двете съоръжения струват общо около 4 милиона лева.